Що си изборила ти за мене? Не, не, беше, не, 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 що си изборила? Айме, мани, ми се викам. Защо си изборила така за мен? Епа, уди, вируй, ай, тръгни ми се. Бегай, бе! Защо си изборила така за мен? Не ме нервира, тръгни се! Немай веки да сбориш така. Ау! Зайдно ме мавна! Правиш, бе, ей! Не ме бутка, бе, що е? Що е, бе? Що си изборила ти за мене? Се сретме после школи да разговараме приятелски.